Дами и господа, пригответе се тивата си за нова порция Big Brother Most Wanted. Звездният фюжен от най-екзотичните съквартиранти, които Big Brother успя да събере под кристалният си похлупак. Поръсени обилно с стила и класа, изредени с убийственост за играта. Днес на преден план излиза любимият на всички сладък скъп десерт Джулиана Гани. И тук въобще нямам предвид, че е някаква кифла. А, макар че в баничарницата ще звучи добре да кажеш две джулки и една боза. Без дори да се старае, джулката се превърна в един от главните герои, както в събитията в шоуто, така и в сънищата на рапъра с широко сърце, Лош МС. Ама, че какво да ни хареса, бе, Василе? Готина мацка, страхотна компания. Не е някоя куха като гадулка. О, в маните мани. Джули се изявява и в академичните среди. Даже мисли да преподава. Представяш ли си лекция при професор Гани? А, защо не? Ми то си изискват сериозни познания по инженерна физика. Дори само да носиш тия два кубика талант, без да си изкривяваш. А пък колко разбира от химия покрай всичките си козметика, да не ти разправям. А, и маркетинга въобще ни е чуж. Добре се рекламирам. Има и дарба за психология. Ужас! Е, какво бе? Ами как? Той е лош, няма никакви шансове. Е, стига да е лош сега, не е толкова грозно момчето. Няма просто. Ама, защо плачеш? Ден 13. 10 часа и 16 минути. Ако в къщата на Big Brother Most Wanted има някой, който е еднакво добре прият от всички съквартиранти, то това със сигурност е Джулиана Гани. Силиконовата блондинка е забавна и атрактивна. И макар провокативната и външност да е добре обмислен и търсен ефект, понякога и създава и сериозни затруднения. Никой не те камерите ли ще се обърне. А, да. Голяма работа. Те със сигурност няма да те пуснат гола. Тук. Какво правите, бе? Това е смешно вече. Ама ние сме жени. Как? Не сме мъжи. Ама сега трябва да махне една пърка. И сега ще кажа. Да пусна ли се? Е, пускай ма се вижда. И от това само ще сме на кашките. За Мис Силикон външният вид е издигнат в култ. За разлика от повечето кралици на красотата обаче, освен със задължителните атрибути на всяка уважаваща себе си изкусителка, Джулиана може да се похвали със солидно образование и планове за развитие в бъдеще. Аз, нали, имам две висши. Да. Економика на туризма, бакалавър и магистратура европейски проект. Да. И тая година ми се обади ректора на университета. Да. И ми предложи да уча още едно висше, арт менеджмент, което, нали, ми е подарък от университета, и да преподавам за мода. Това е много яко. Примерно отивам сутринта, не всеки ден, два пъти в седмицата. Да. И си имам такъв мой час и казвам: добър ден, студенти, нали? Да. Как сте? Днес ще говорим, примерно, за здравословното хранене. Днес тематиката е такава. Вие какво едете предимно? Ето сега, това са вредните храни, това са полезните, това съдържат онова. На другия път мога да говоря за кожа и за мигли, за такива неща. Да. После мога да си покана някой известен и той да говори за нещо. За дрехи, да, мога, да, да. За такива. Много е яко, да. То ще е нов предмет. Никога не е правено до сега. Може би ще бъде нещо връзка с реалния свят. Да. Тоест, от теория и моите наблюдения. Примерно викат теб и хората почват да си представят това, което, нали, те разбират реално. Те по-скоро иначе нямаш студент. Реална връзка. Да, това е като да... Според мен са такива, които са ми фенове и ме харесват. Да, точно така. И според ректора, и ще бъде нещо пълни, забавно, да. И ще бъде забавно и ще бъде... Мисля, цялото обучение няма да им е тегаво и ще бъде същото време. Даже ще им нося кафе сутрин. Това е много яко и същото време ще им бъде... Но ако трябва да пиша оценки... Вдъхновяващо. Няма как. Всичко ще е шеф. Не ставам за тая работа. Ти си добричка, да, как? Да, прямо как да кажа? Ти въобще не идваш или... Ти станеш приятел с тях. Да, точно. А как да кажа? Ти въобще не идваш или нямаш хао хабер от това? Две. Няма как. Животът ти предоставя възможности и трябва да
Аз искам от всичко да взема, всичко да, да трябва да взимаш. Но вече времето не ми стига просто, наистина. Аз искам и във фитнес да помагам, и на мен в университета. И да, и личният ти живот, и отделно събитията моите си, които са вечер. И просто нямаме такива дни в живота, където цял ден да стоя и да лежа. Няма просто да, как с ним. Външният вид на Никита и Джулиана, постигнат с хирургическа намеса, не остава незабелязан от останалите съквартиранти. За разлика от нежната половина в къщата, мъжете изобщо не са в час с напредъка на пластичните интервенции. Абе, това ти? Да. Никита, има ли на носа операция? Май да. Май да. Е, да пръщаме от операция с едната тръба. Добре, да объркаме нещо там, защото тя... Нон-стоп. Аз не виждам те постоянно нещо друго. Има проблем. Трябва да прави пак. Това е... Изкривена носна преграда. Да, постоянно. Да, бе. Ние не знам. Май е постоянно. Тя мога да диша, бе. А тук е пипано? Да, има скули, импланти. Скули, такова? Да. Как ще ти дадеш? Ами... В смисъл, това в един момент, тук се свлече всичко надолу. Този това е направено да не се. Ами да, ама то, нали, ако има давност това нещо, в смисъл на 3 години, и изнъж ти изтича срокът... Като свърши гаранцията. Ще ги даде на такова, бе? А, според мен, той изкурите тук и те си помагат достатъчно, за да се запуши това. Ще ги даде за благотворително, ще си вземе други. Тя жури ли ми ги беше дала? Кой? Ти не знаеш ли, бе? Ами някакво. Жулката ти беше дала старите цици благотворително, за благотворително. И се служи новите. Да. И кой? Ама... Много се смяха, но... Това не можеш да сложиш нещо използвано. Можеш. Е, сега second hand не си изкупувам на дрехи. Не, това е съвсем друго, това е нещо... И някой сега ходи с зомбите на джука, те? Но като и да правят дезинфекция. Те са смели с 8-ми имплант, почва се фраства с мускула. Аха. Добре, и те дали се срещат с това момиче? Ела да видя тук. Как се? Не. Грижиш ли се добре за старите ми цици? Ела тук. Мърво такава. Може ли такова нещо? За какво ти ги дам? За една година виж какво си ги направил. Мърво такава. На Тенрих. Един часа и 6 минути след полунощ. Само преди няколко дни съквартирантите разкриха една дълбоко пазена тайна в къщата, а именно симпатиите на лошем си към Джулиана. След общата ми сцена в мюзикъла «Ах, този Джизъс» обаче, чувствата на рапъра към изкусителната красавица сякаш се засилиха. Не, бих казал, че съм се влюбил, но бих казал, че е много симпатична и наистина готина. Айде, айде. Къде си? Само наши сме си тук. Ние сме си наши хора, тук са на нас, може да кажеш. Гледай, пате. Да. Ти от нас ли се криеш? Боже. Гледай, пато. Да. По-странно ще е, ако се влюбиш в мен, примерно. Да, би било леко узадно. Или в мен, или в Албен, или в Стори. Не, просто е много симпатична. Вау. Симпатия е много. Съгласен съм, да. Е, какво няма? Какво прекъсвайте, де, чакайте. Да, и? Еми, нищо симпатия. Ама аз. Ма нормално, бе, копери, това да, е прекрасно създание. Добър е, супер яка е, да. Кеми. И какво? Ей, това е. Айде се. 4 пъти чухме симпатична е. Е, така. Кога ще кажеш, че е красива? Значи за нито една друга не е казал, че е симпатична. Да. Аз ли да го кажа вместо теб, че не, харесва ми, бе. Харесва ми. Още? Друго? Харесва ми, какво направим? Нищо. Това е хубаво. Ние само питаме. Това е хубаво. Не.
Ей, готинка. Е, какво искаш, бе, братле? Добре, вече е 10-ти път. Вървим напред. Да. Готинка. Е, ма не прекарам. Имаме градация. Добре, може ли да се влюбиш в нея? Не ми харесва такива разговори. Добре, ако искаш, ти спри пръв. По-скоро ми харесва ми това как говори, как се държи, е такива работи. Слежи си? Харесва ми, че е добричка и че е мила и че... И ти харесва? Не носи лошо в нея? Да, някакво такова е. Това ми харесва. Принципно, жени с нейния външен вид и с такова са ми малко по-ясни. Ясни? Не, тя не е такъв тип изобщо. Да, бе, виждам. Точно това ме впечатлява. Харесва ми как изглежда. И най-вече как се държи. Харесва ми как се държи и как реагира на някакви неща. Харесва. Няма как да го скрия това нещо. Това си е така и го... И е така. Не изцяло. Какво? Слушам те. Какво? Stars make you drool just like pasta puzzle. That's amore. Мале, това е хубаво. Как да не е, бе? Майко! Как да не е, бе? То по-хубаво няма. Да, това са яки работи. Боже. Това пас любовта е. То няма нищо по-хубаво от любовта по принцип. Ако я има. Приятно ми е да си комуникирам с нея, да си говоря. Готино ми е. А тези симпатии... Могат ли да прераснат в нещо повече? Да. Ли? Не знам. Ако прекарате повече време заедно? Няма как да се получи това. Понеже си има приятел. Не, и понеже и аз си имам някой, за когото мисля. И тя си има. И това нещо, което е тук, е супер симпатично, много е сладко, много е яко. Вашите някои... И би било прекрасно и всичко, нали? И би било страшно, но просто не е това, разбираш. Да. Разминахте се... Няма да се случи. Вселенски. Няма как да, и просто това е. Да. Но аз имам... И спря. Имаш си? Какво? Ми, не искам да... Аз имам... Да намесвам човека до себе си? Да, просто изобщо не искам да го намесвам човека до себе си, но... Ми, да ме си не искам да се притеснява от нищо, ако е възможно. Защото човека до теб утре ще изгледа е това нещо, ще каже, ти на мен намеси, бе, да му***. Не, няма да кажа такова нещо. Ими... Що? Ами, защото... Според мене може и да кажа. Фу, че сложно винаги. Какво може да кажа? Ми, че не си казал нещо че за нея, че я обичаш, че е всичко за теб, примерно, че държиш на нея изключително много. Нещо такова, че обичаш. Много е важно обаче от време на време и тя да ми го казва на мене. А тя не ти го казва? Ми, имаме си някакви неща. И може би сега е момента тя това да си го знае. Целият ми живот мина в... Че в глупост. Разправи. Още замисли. Стана му гадно за това, дето му казах. Тия, бе. Не, него му стана гадно заради приятелката му навън. Да, точно, да. Няма такива неща. Това са... Говорим си хубави неща. Ебо за откровеността. Ма ти си готин. Ебо. Даже много готин. Така че... Това е сила. А тая къща отключва и такива, и... всякакви... и сълзи, и... равносметки, рекапитулации. See the whole world down below. We're
не мога повече. И това е. А ти обичаш ли? Но. Но. Обаче. Искам и тя. Иначе... А ти защо мислиш, че тя не те обича? И това. А тя... тя изпитва ли същите чувства, които ти изпиташ към нея? Искам го това нещо. Но тя не ти го казва. Ами така... Влязох в къщата. Без да ти я казвам? Не, ясно. Некво такова ми беше малко. За та... Та къща ми е малко... Трамплин. Такова запознанство, такова на мен ми е така. И така, това е. Аз, между другото, направо съм много изненадана. О. И съм много рядко се вижда някой мъж така истински да обича една жена. Много мъж и виж какъв е емоционален. Живата си един мъж и се трогна. Мен да видиш, аз как реба. Искате ли полеглата? Айде. Айде. Абе, коя е тая коравосърдечна ледена кралица, дето не казва на лош, че го обича, бе? Може ли така? Ма не, аз не се очудвам, че хлътна по джулката. А тя дори не е негов тип. Виж какво, според мен лош няма конкретен тип, а просто от време на време си хлътва по някоя като пълен тапир. И точно това е причината за първия му скандал. Внимание! С Джулиана! Останете с нас! Не знаех, че тапирите са толкова емоционални, Сашке. Мечти си повече, бе, Василе, къде Сашка, ще крием? Катемаса е така циганската. Айде, маци ме! Дами и господа, гледате Big Brother Lost London шоуто, в което тарикатите също плачат. Сърцето на лоша омекнало, мозъкът може би малко и той, а езикът му се развърза все едно е на рап батъл. Но публиката на искрения му романтичен перформанс далеч не бе от най-дискретните. Джулката обаче със сигурност ще е поласкана, а ние да залагаме кой първи ще снесе за, за признанията на лош. Пусам за Емануела. А, печелиш! Нали? Печелиш! Що се смееш в ефир? Що се смееш? Ден 14, 18 часа и 23 минути. Изминалата нощ още пази спомена за откровенията на лош пред съквартирантите. Обектът на неговите несподелени чувства, Джулиана, няма ни най-малка представа, че е на път да се превърне в новата муза на рапъра. Тази тайна обаче няма да остане скрита задълго. Слушай, вчера лош каза, че те харесва. Като? Ти му направила впечатление, че момичетата като те би трябвало да са, нали, по-различен тип. Но си му, но просто е много очарован. Ама според теб ме харесва като човек или ние като се опитахме жена? Да го базикаме и да го питаме. Са, той знае, че си имаш, нали, друг човек отвън. А той си казва, и той каза, че има, да, също. Но каза, че наистина си го впечатлила с поведението си. А пък аз го усещам, че си ме харесва, да ви кажа. Примерно винаги гледа да седне до мене. Нещо говори, говори, вика, ами... Той няма как да не се харесва. Той каза, че му е приятно, че му е приятна компанията ти, защото си му интересна и защото си такава от... Аз съм той каза от нашите... Мисля, че си такава... Не си префърцунено надута, не си от тея кифльочите. Сещаш ли? Иначе, слава Богу, не а всъщност така... се очаквало, нали, от теб като... Нали беше мис силикон ли да, беше? Да, така. Да, да се очаквало, нали, да си... Защото, нали, има и други мис силикон, които не се държат като теб. Джулиана нито прие, нито отхвърли думите на Емануела, а за певицата и неуморния гъмов това е достатъчен стимул да понатиснат тук и там в името на любовта и бързо влизат в ролята на световници. Виж му масата, виж как... Естетика, естетика. Как си нагласил нещата? И тук бъгнешиш. На дама да има. Ще ти оставим сам.
Тя всеки път така ме гледа. Значи вие двамата сте безумни. Искаш ли нещо? Трябва да ти съдействаме. Не, не, не ми съдействаме. Каква? Каква искаш? Как искаш? Как да е? Червени расти някоя да се си... Бе, нещо... А? Нещо имате някакъв интерес, нещо за ме ръчката, нещо ми се струва. Ние казали ли сме нещо? Знаеш кога да си на нашата бъде си? Да няма любов. Говори за теб си, за възрастта. Нещо ви е такова... Тръпчи за нещо, бе. Занимавате ме с нещо. Не, бе. Не, ма ние сме за любовта. Пея за любовта, пея за младостта и за всички приятели пея. Нека няма тъга в тези човешки сърца, затова цял живот аз копнея. Ето изпях нещо, което ненавиждам кичка. Баба Кица. .30 часа. За Джулиана Гани няма сутрин, няма вечер. Визиите и прическите се сменят една след друга. А кой от всички мъже в къщата би е оценил най-добре, ако не самият лош? Лош, имам коса. Виждай, имам коса. Най-после. Не мога да повярвам. Няколко минути по-късно, Лош вече е напуснал топлите си завивки, за да потъне в разговор с Джулиана, който ще открехне вратата към нейната душевност и тяхната съвместимост. А сега ти кажи нещо за жените. За тип жени сега. Говорихме за тип мъже, сега за тип жени. Примерно ни харесват ни всички малки жени. Други харесват високи, даже по-високи от мен. Кое? Ми чувала съм го. А, я съм чувала. Сега по имена да ги избори. Да, много хора са ми го казвали. Ето, аз ти казвам, имам много мъже като мен, които нямат тип. Нямат, примерно... Примерно моя казва, аз харесвам дълги крака. Преди, примерно, мен неговата пятка била даже по-висока. Просто казва, си харесва. И затова го питаме. Значи, да. Това говори глупости. Ще говори глупости човек, като си харесва с дълги крака. Да. Защото са глупости. Е, как са глупости? Ма ни гледат опето други крака, да други лицето. Защото нито един не мери краката. Ей, то се вижда на кой съм удобен, на кой няма какво да мери с метър. Ай, без кола се вижда с Бог. Ане, какво значи това? Ми това значи същото. Абе, Албера, казвам ти, че ако някой не те харесва, а пък супер много харесва дълги крака и ти си с най-дългите крака на света и той не те харесва, той просто няма да те харесва. Ми да, ма се гледа различно. Не заради тези крака. В смисъл ще направи всичко, което се изисква от него, най-вероятно. Нали, и от тебе, но, но това е. Смисъл, краката ти няма да оправят нещата, разбираш ли? Това се опитвам да кажа. Просто твоите крака няма да ги оправят, миглите ти няма да ги оправят, циците ти няма да ги оправят, корема ти няма да ги оправят. Еми, цялото ти нещо, ако не ги оправи, няма да се оправиш. Ти няма да си го харесам някой, как ще отида, като не ми харесва? Примерно аз като ама физически с камион в лицето. Ама ти ме кемиш не физически, бе, брат. Ама тебе си има тип. Ма какво бе, хора, какво? Не, така е по принцип. Ама добре, де, това си е това. Това е, разбираш ли, ти си харесваш някой човек, не заради тези работи. Не, бе, ти просто си непретенциозен. Не, просто няма правила, бе, Албена. Бе, как ще няма правила? Няма, казвам. Ма или харесваш нещо, или не. Ти каза, че глобално хората нямат типаж. И аз ти казвам, че аз, примерно, имам майка ми има и други от моето семейство там или приятели имат. Това, че ти нямаш добре. И колко мъже имаш? Сега имам един, преди това съм имала друг. Преди това друг. Колко мъже си имала? Еми, откъде да знам, не съм ги броила. Но са били един типаж. Е, колко мъже са? Не, откъде да знам, за какво да ти давам отчет? Ами има, има, разбираш ли, защото явно не става дума за едно. Явно не си говорим за едно и също нещо просто. Това е истина. А какво значи има бройка? Ама не си на това значение има бройка. И двамата са били 20. Ами също ти имаш, защото аз примерно имам 3, а ти имаш 30. И има значение. Значи тя има по-голям опит да говори. Не, примерно, примерно ти казвам, примерно. Защото това означава вече, че не гониш типаж, а гониш нещо друго в човека, виж? Това другото пак е типаш. Ти въобще не разбираш за какво говорим. И аз ще там писи, че се изморих от тебе. Добре, окей.
Роман. А тази Никол 2. Просто говорите глупости. Аз нямам думи. Не, и аз. Ще ми кажа аз какъв тип харесвам. Роман. Ако ме кеви, ще си легна в него. Ако не ме кеви, няма. Ами естествено. Какво са толкова? Само защото казахме, че харесваме някакви определени типове. Просто съм, просто се превърнали в някакви... Какво говорите глупости? Говорите ми за някакви глупости. Ма ние не ти говорим въобще на теб. Аз ти казвам, че може да си каквато и да е и аз да те харесам. Не, може а каквато и да е. Може, може, може. Не може да си каквато и да е. Казвам ти, че може. Казвам ти, че може. Иначе ти мога да бъдеш абсолютно всеки. Аз до сега ви правя само комплименти. Казвам ти, ти си по-хубава без тези мигли. Ма това е според тебе. Ма това си нейно мнение, ще си слага мигли където си иска. Да, наистина. Ма разбира се, ще си слага мигли където си иска. Аз просто казвам. Харесва и това е модерно. Да, и тогава говорете за себе си. Аз така се харесвам. Ние, ние говорим за нас. Тогава кажи, аз така се харесвам. Да, те харесвам. Добре, виждам. Ти, примерно, не харесваш такива смигли, е само твой проблем. Да. Ето, виждаш, че ти имаш типаж, ти не харесваш такива хора с мигли. Аз просто ти казвам, че това не са твоите мигли. Ти ти казвам, че твоите мигли са по-яки. Според мен не. Според мен и според... Според теб не, ама ти кого се опиташ да впечатлиш себе си? Ами очевидно мъжете, с които тя иска да общува, харесват жени, които имат мигли, коса, цици и там каквото друго е. Тя не е това. Там тя иска такива хора. Аз какъв човек съм, ще му покажа кога съм си с него. Да, така е. Само... А тя, ако ги няма тия неща, този тип, който тя харесва, няма да обърне внимание, защото той не харесва без мигли, без не харесва коя да е, както коя да е. Да. Той няма да обърне внимание и да разгледа като човек каква е. Ами това е тъжно за него. Ами, може би е много тъжно. Аз мисля, че е тъжно. Ами, да. Това е нищо повече. Но, действително, това е такава. Да, хубави мъже и тъжно, отколкото сквиде. Ами, ти типа за какво да се натъжаваш? Отколкото сквиде. Айде сега сквиде. Нищо не съм казал. Казах ви, че сте много красиви, без да си слагате тези допълнителни неща, нищо повече. Той же ми казва, що се слагам аз с ти, мигли или гърди. Може аз не съм казал такова нещо, бе. Слагай си каквото искаш. Много просто казвам, че има хора, да които те харесват. Аре да не си говорим, че... Готов ли е? Не. Нали? Прекъсно е. Не. Искам да кажа следното. Искам да кажа, че един човек, ако те хареса, то не те харесва заради тези работи. Добре. Това е. Добре. Да знаеш. Той иска да ти каже, че по принцип те хареса. Той не харесва такъв тип жени като теб. Ето такъв тип. Чакай, чакай, чакай. Но ти си го впечатлил от друго. Точно така, че има много такива жени с тези същите марки. Да, може да ги харесат физически, по характер не. Обаче пак ще спът с тях, но примерно няма да имат връзка с тях. Не, аз примерно няма да спът с тях. Ама то не е сигурно и те дали ще спът иначе с теб, по принцип. Защото и те доста си избират, такива като мен. Значи Джулката, ако иска да спи с тебе, ти ще я върнеш, така ли? Абсолютно. Аз теб със сигурност иначе. Не, просто казвам, защото ме питаш. Ама смисъл, защото си имаш приятелка или заради друго? Защото имам мигли. Защото имам цирки. Не е мой тип. Ми ето пак стигаме до тип, наче. Ама аз не съм твой тип. Кой е твой тип? И Албена не е твой тип, и Никита не е твой тип, да. Няма тук тип. Няма тук твой тип, е-е. Значи ти трябва ми свят да му докараме да е негов той тип. Той напротив, той за какво ми се заяриш? Защо ти искам? Ама нещо сега за първ път изагресира, така да ти кажа. Ето към мен. Значи един час трябва да мине. Ей, аз го отнесох малко. А, хич не ми пука. А, засегнат ли ма на мигли, цици и такива? Това ми е направо слаба тема, ти казвам. Може да се сложа, ако искам цица и тук. Ама разбира се. Лопиш, хода и така. Ден 15. 7 часа и 18 минути. Най-известната къща в България усъмва в тишина. Само до преди няколко часа тя бе арена на ожесточени сблъсъци от всякакъв характер.
И ако сблъсъкът на светове между Джулиана Гани и Лошем Си се плъзга по дължината на идеалните мигли, то конфликтът между Албена Вулева и Никита Джонсън премина границите на добрия тон и крясъците още отекват между стените. Добре, Албена няма деца. Намери, има хора с деца. Тя може да нападне някой с дете и това дете да ходи на детска градина. Искам да ми кажеш първо каква е слабостта. На кого? На самия човек, която тя е избрала да избере да унижи. Каква е слабостта? Тя похваща, има, всеки човек има слабост и тя е лавина. Кажи, ме една. Тя е безкомпромисна и хладнокръвна, бе, ти не разбираш. Ами, Дарен, но някой път си иска това. Тя е леко ехидна. Не е именно такова. Ама тя има това право, ехидна. Защото ако отсрещния... Ама ето тя какво казва? Ама ако отсрещния няма тесто да се защити, това означава, че той, той има пролуки. Аз нямам пробойни, мила. Ей, затова ми е лесно. А ти като си цяла такава свита и с косата, е така, затова ти е трудно. Я виж, аз как си седа е тук, е така. Той аз си седа тук така свободно. А, ми ще го те притеснява тогава. То не е да... Е, тия хора, що не ги притеснявам? А, защото си хитра. Уважение, трябва да се заслужи. Ти не можеш. Ти тази вечер ми сри на ептем уважението, което без това го нямах, като виждам, че дори не знаеш какво е евтаназия. Ти не помниш за какво дойде тук, аз ти обяснявам за какво си дошла. Да търсиш милост, да се жалваш и да скимтиш, да се изкараш жертва, че някой те обидил. Абе, ти със същия подход не спечели този формат. Предния. Имаш ли си? Да. На какво ще го научиш? Майка като теб не може да даде много. Да не кажа нищо, така че точно с твоя син. Мене ми е жал за теб. И аз вече съм му дала на моя син. Да. Ти си нещо, в което ти не можеш да се похвалиш. Добре. Така. Среднощният скандал очерта Никита като единствената опозиция на лидера в къщата. Албена. И макар утрото да започва с танци, огънят на конфликта продължава да тлее. Я дам малко на мене помогна. Но го е як. Супер. Равносметката днес е, че макар и да остана дистанцирана от съквартирантите си през последните дни, с план и добра стратегия, Никита успя за отрицателно време да влезе под кожата им и да ги накара да излязат оттам. Е, та, Милена, ми скъса нерите слушай. Що? Леле, ма, ти тако чнеш. Ма какво? Аз само ти кажа, че аз само бях отстрани. Тя започна първо да напада, в смисъл да хапи Вулева. Тя това чакаш според мен. Няма ли търпа? Ето тук не имаш обаче, виждаш ли? О, не бе. А няма да си хочеш. Не, вече няма. Много ясно, че няма. Вече няма. Иде сме с тига, с тига. Не бе, тя се опита да каже на... това... на Албена, че... Това си е провокация. Не е приятно, нали, да я напада така, защото... Добре, ако ставаш, заминаваш. Еми, аз това я казвам. Абе, иска да ми сложа скоби, бе, като той паяк, разбираш, да ме парализират. Не искам да ме мачкат. Тони, аз не искам да ме мачкат. Никой не тук си мачка. И, нали, защото аз към... Аз съм добра, какво да направя? Да, може да ми идва мисълта като на госпожа Вулева. И какво от това? Това не ме прави по-лош човек или по-тъп човек от нея. Ай си ти. Кво стана, Никита? Нещо беше с тази ядосана. С нея ли беше скандалът? Ма защо? Това е много изтъпа. Според мен от твоя страна беше умишлено, да ти кажа честно. Това като аз не наблюдавах. Тя това е дълга история, няма да е похваща. Ами нещо като един такъв разговор, който не е окей. Не може някой да ми каже, че съм ума и тъпа и да ми хваща детето. Не. Няма как да стане. Ама ти почна разговора. Нищо не съм направила аз, нищичко. Не, ти почна разговора към Албена. Не, верно, ти не си. Разговора ти го почна.
Аз мога да започна всеки разговор. Тя ми казва, коя си ти, че сядаш на тази маса. Аз мога се на където си поискам. Да, ти търсиш този разговор. Не искам да говоря без Стойко. Аз сутринта рано... Не искам да говоря и тръгваш. Ама нещото не е на мястото си. Сега са много хора тук. Що да ги занимаваме с тия глупости? Ама ти търсиш разговор, бе, човек. Ти трябва да... Знам, бе, Слънче, те знам, но аз го чувствам, така го чувствам. Това е вътре с мен, разбираш ли? Няма да им се получи. Почва, човек, ти трябваш този разговор. Не тя. Няма да им се получи. Или той. Да изслушам пискливия глас, той е един и същ от 15 година сам. Ехиден, злобен. Ти разбираш, че направо ми изкари извън нея. И не мога, бе, викам, добре, стави си мен, защото вече никой не те търпи. Тя малко потъпи едно и също, да. Едно и също, ти разбираш, сега тя спира по там да почва. Едно и също. Накрая после ни обвини, че ние сме били нещо унижавали, били сме випове, не сме могли да преживеем, че тя обикновения човек е тук. Кой е казал такова нещо? Никой никога не е казал за випове и не випове. Аз тук не съм чула гък на тая тема от някого. Глупости. Аз не съм тук някаква пикала, някой си мисля, че може да си прави с мен каквото си иска. Те били, не знам си, Господ били те. И тук съм аз да се оттърка в тях. Бе, коя си ти, бе? Почна да я атакува. Да. Стигна се от това, кой има деца, кой няма. Не човешко. Те си стояли, 3 часа не може да накараме 4 човека да млъкне и да се маха. Да дудна и да циври, да скърца. Това да не е дискриминацията, бе, хора. Ми според мен е да. Вчера бях толкова близко, само да звънна звънеца и си тръгна. Днеска въобще е край, амбицираме. Ах, майко, няма ходът никъде. Подобие на теб. Тя оттам тръгна, разбираш ли? Не, аз казах, че човек не може да бъде и да си играе с хората и да си мисли, че седнала тук, каква е тя? Духове ще вика. Ето пак сега трябва да бъда в момента. Диалога. Не бе, досъм, защото ти го подхванах, Стойко. Няма да го коментирам. Не, просто искам да ти го кажа. Не, аз искам да ти го кажа това, не вчера. Да, прав си няма. Тук си прав, съгласна съм. Взимам си кафето и си го пия. Но няма да повече да мълча и да ме страх и тук да ходя аз и да ходя на пръсти, защото, нали... Ма тя продължава да се занимава с мене, поради липсата на собствени занимания в тази къща. Ме изживява лично. Сигурно ми се кара, че съм на нейното легло. Бе, я да си гляда, аз дали не скоча с маратонките по възглавниците или така няма. Си избърша ли подметките в леглото? Е така само шат, шат, шат отгоре. Заслужава го. Ма представяш си, ходи, настройва хората срещу мен. Значи остана ли аз, Елбен, остана ли стара цитика? Тя ме захапара за детето. Ма какво каза за детето точно? Аз пак не знам. Че детето ми е глупаво и тъпо като мен един вид. А, Гъмов каза, че си казала, че кои от тях имат деца и кои нямат. И все едно тя май се е засегнала лично, така, защото тя че, няма. Нищо не може да се засегне. Тя каза, понеже ти си ма, ми много ясна и прикрита, аз си кара неверно. Аз не съм ми казала нищо за децата. Тя започна да говори. След като каза, че нея няма какво да няма да ми говори за детето, разбира, ще изям. Да, деца, майки, бащи, това е гадно. Моето те няма спомена в тази къща. Направо ще издам все парцалите. Сега съм чист, но мога да пия едно кафе по топло. Така ли? Да, затова там си изтиска. Ама, тя кой е джулката? Другата е моята приятелка. Джулката седи. И мой вампир. Джулката само слуша. И вампирът. Но това не мога да я повлияш, защото джулката не е такава. Аз тя си каза там преди вчера или оня ден, че каквото и да й говори, е сега. Да, просто я слуша и слушва я. А тя мен ли плюе се от си на хаос? Не казва за снощи. Ти всъщи колко са долни. А на мен ми казва, че съм била долна и тъпа и малумна. Ти представя си колко са долни. Никога няма да им упрута. Мога ли да слухата? Не мога да слухта, че ми се вижда главата. Ами аз останах на това бъде. Ме те са точно и тук. Я да видя от тъгъла, дали се чува. Служи една чаша. Амбицираха ми. Вчера бях толкова близко и сега ме ядосах се, разбираш. Ето, нищо не зависи от нас, да и от зрителите, ама... Милата Джулка, днес много и се насъбра. Туалети, прически, тайни обожатели, скандали. И сега Никита.
Нали? А Никита още дори не я е почнала и след малко ще чете морал за най-скъпото, външния й вид. Това е все едно да се кара на Емануела, че пее. Докато Джулката стоически търпи проповедите на Никита, всички съквартиранти се прекръстват в нова вяра. След паузата типажите ни стават не пипажи, а Биг Брадър посвещава цялата къща в таинството на Лагабунга. И след като гроздото на лош се оказа кисело... По ирония на Биг Брадър, той се оказа буквално вързан за Джулиана. Останете с нас! Искаш ли се вържиш за мен? Лицемерке! Дами и господа, гледате Big Brother Most Wanted, където съквартирантите ни се опитват да налагат един на друг възгледите си за живота и света. Докато някои се карат предимно за това какви жени или мъже харесват, в къщата се водят и далеч по-сериозни спорове. А като тенденция се очертава в тях винаги да е замесена Никита, което, меко казано, кара останалите да я избягват. Обаче нъцки! В къщата на Big Brother място за бягане няма. Нъцки, викаш. Бягай сега горе при работа, ще да ревеш. 14 часа и 50 минути. Макар и непостоянен, Джулиана Гани остана единственият приятел на Никита в къщата. Двете отново са заедно, но мис Силикон не е в добро настроение. Тъгата в очите й обаче не е причинена от събитията под покрива. Драмата на красавицата е породена от липсата на прическа и маникюр. Окей, супер! Да, ма те фиби ще се развалят. Аз не мога да си я правя така. Ще измисля нещо. Трябва да можеш, по значи не мога. Ми не мога, аз цял живот си хода по салони. Аз не искам. Аз имам, ми имам си личен си гримьор, имам си фризьор, имам си стилист. За какво ми е? Ти няма да имаш фризьор и грими вечно. Не, сигурно. Дай Боже да имам. Ти имам аптечка под косата ти да я миеш никога. Да, нямам нито шампуан, нито балсам, нито нищо. Сега си купих за тука. Така съм си свикнала просто. Да, не, за мен това е аз. Дори му си опетава. Да. Сутрин това е първ абсурд да хода. Ими аз така съм си свикнала. Въобще къде ще отида с този физиорче? Мен това ми е част от живота. Процедури много обичам да ходя. На масаж, на коса, на мигли, на солариум, на ногти, на всичко. Ти просто живееш малко по-различен живот, нали? Срещаш, че в принцип повечето хора, те дори не могат... Аз го оценявам и съм благодарна на Господ, да, така е. Аз само козметиката ми за лице, пияната, къде си чиста там, черните точки, не знам си какво, 80 лева. За някои хора това им са сметките на месец. Аз го осъзнавам това. Това въобще ти да имаш еди какво си, да ходиш до Пловдив, до Монтана, на фризьор, на гримьор. Всяка седмица. Да пътуваш, нови дрехи, ти носи това супер нереално. Мато това е и късмет малко. Как си се родил, в какво семейство? Как си се родил, как сте се борили заедно? Примерно мен от малка баща ми, нали ти казвам, ми е носил дрехи от чужбина. Майка ми ме е киприла като кукла. Са и такива рокли от тия големите, както Златка влезе. Ей така съм обличали на 2 години. Просто късмет, съдба. Ти сега си още по-голяма кукла. Не да, ама Ники е права. Пиле е за глупости. Да, бе, глупости. Еми, според мен, тя трябва да пренасочи и с тези пари пак да си купува, но вече да започва... Твой мъж, твой мъж така, така ще гледа, Джулка. Ти ли си родена за ти да си водещата? Да, между другото, той иска обаче. Каквото има ти момчето... Ти такива ги привличаш, че те да те гледкат. Ти няма какво да тормозяваш. Каквото има момчето, всичко си дава. Той сам иска. Жената трябва да бъде умна, защото живота преминава. Може да се окажеш един ден сама. И да си чинствени само на собствените си възможности. Тогава е важно те да са се развили, а не за нуждите първо да трябва да се научиш. И затова казвам, че човек никога не знае и трябва да бъде подготвен. Ти пак си бъди така, но... Да, аз те разбирам. С дипломатичността на политик, Джулиана търпеливо преглътна критиките за своята суетност. Но само минута по-късно, веднага щом Никита се оттегли в спалнята, е готова да се оплаче на всички в къщата от моралната лекция, която изтърпя. Направо нямам дух.
Аз съм потресен. И аз. Ти как я изслушаш? Не, аз съм. Ще ти дам кисело мляко за геройството ти. Не, вие не знаете нищо. И тук, и антитук. Ти чу ли? Как може да харчеш толкова за дрехи? Това е нелегално. И за кримовки, и за едни косми. Да, я за към аз така си живея от малка. Какво е физик работата, твоите дрехи? Чудаво. Грешни били, нереално било. Да, а пък виж, а пък аз не пуша, не пия, аз ще ям каквото има. Ти даже виж вечер не яма и така през деня. И почти не излизам, аз си лягам рано. За какво да ти даш тия пари? Да. Ако не и за това, за какво друго? Ти, момица, ме не, как можеш да държи сметка за такива неща? Не знам, аз съм в шок. Нещо цели, ама какво? Абе, цели джулката да ви влезе в отборница, цели. А може, тя е против мен. Тя много заболя, че тя номинира. Затова сега ще се мазни на устоп. Това не е мазнене. Тя изобщо не се мазни, тя даже напротив. Тя говори гадости. Да. Но просто Джулиано е по-добро намерен човек и я търпи. Защо не дойде на мен да ми обясни за миглите, да види как ще отвори очите и така, ще ги оправя, да не са и дръпнати на бърза ръка. Сигурно ли ви си? Не си ли, че говори глупости ми след това? И още с един тон и носи и вече... Това си в живота трябва да приемеш и къде ще отето тук и живота. И тайна са я започнали тайлов, той е прати да говорим вече на край. И защо постоянно косата и ето така и ни очилата, се крие лицето. То не знам, че е грозно. И гадче. Не, да грозно кога. Не обичам така да обиждам на външия. Ами, какво да обиждам? Това е истина. Вика, това системно ходене на гримьори, на фризьори, то просто не е реално. Аз не мога си го обясна. Вика, ми обясни си го, това си ми е хобби и си обичам да си ходя. Виж ти как изглеждаш. Аз доколкото виждам и тя е ходила и затова е такава, каквато казах, че е, а не порождени. Това са придобити дефекти. Да. Тя може би изглеждала добре някога, преди да направи тия неща. Много е набодена, много зле. Първо тази уста, едната е такава, другата такава. Устата е тройно по-голяма гората от долната. Да, но ние, никой нищо не ни казва за това. Естествено, че никой нищо не ни казва, но тя предизвиква да го кажем в един момент, защото дразни. Не знам, просто... Ма на или да си намери пътя към хората. Хората, защото това не е комуникацията, която трябва да бъде. Много идва тук, каже две неща. Не, просто в комуникацията има винаги негативи. Ама не, той нищо общо няма. Тя не може да води някакъв лавче. Нищо общо няма с темата, бе. Тук се говори за нещо, той казва нещо. Емануела се задушиха сега и двете за ръчичка нон-стоп. Метод. Така скоро тя ходи при. А защото само Емануела я търпи. Защото никой друг не общува с нея. Еми. Вчера дойде и по-добре да не беше идвала, между другото. Тя беше с цел дойде. Тя с цел дойде. Тя дойде с цел дойде. Да, тя дойде. Тя не може да изпъкне пред всички. Ама тя те търси, между другото. Мен ме търси, да. Мен ме търси. Тя търси реванш. Тя търси някой да я напада, да я обижда. Ама тя иска, за да изглежда жертва. Отстрани това погледнато от момента, аз това спочива само... Аз написах в интернет Никита. Е така. Да виж за какво стана въпрос. Нещо цъка и ми излезе, викам чакай да цъкна. Ами той изглежда някакъв мега селски скандал. А тя същата ли си беше? Същите запушени ноздри с съкръщението на адекватно, тъпизмите. Ама пак и такива тъпи работи. Да, бе, същите. Той Гъмов и пита ти с какво спечели предния конкурс и тя мънка там не показва. А тя като се скара с някой от нас, нали? Сещаш, че тя вече навлиза в пространство, в което ша... Тя това иска, това беше тя с... За това хора или... Освете си я да преминава като дупче. Изобщо ще я игнорирам тотално. Няма да ми се катери някаква си на мой гръб. Ето тук на раменете ми да се качи и да отскочи. С какво? Ще ми скандал. Против мен скандал не може да направиш. Ще смачкам. Да. Е така ще смачкам. часа и 20 минути. Къщата на Big Brother е превзета от странни маски и символи. Във въздуха витае особена, мистична атмосфера. Но никой от съквартирантите няма идея какво всъщност ги очаква. Опа! Опа! Какво? Вижте, Египет ли е това? Или какви са тия? Египетски са? Не, това са африкански са, да. Аре, сядайте. Ей, почнахте с Саша Мански истории. Това ще отвикахме духове. Това е заради моите плитки. От самото начало на Big Brother Most Wanted, съквартирантите живеят в сянката на мистериозната религия Лагабунга Ламиграде Естетика.
но никой, освен Стоян Роянов Яя, не е чувал нищо за това вероизповедание. Big Brother проучи всичко, което е писано по темата, както в интернет, така и в библиотеките. И сега е време за отговор на въпроса. Що е то лъгабунга? Лъгабунга е религия, която произхожда от Африка, минава през Испания, стига до Америка и се връща в България. Тя съдържа в себе си малко християнство, малко ислям, малко шинтоизъм, малко будизъм и много дзен и ом. С прости думи, лъгабунга е миш-маш. Различните езици превеждат лъгабунга като мега-еуфория. Но най-точният превод е дал един от двамата последователи на лъгабунга в света. А именно, лъгабунга означава малка напушена калинка. Ти има ли такова нещо сега? Аз съм никакво уважение към това. Ма не, то смешно. Ама не бе, смисъл. Аз мисля, че ако така ще... Не, не! Аслъ! Хасъл тъй! Общо взето всичко можем да заключим с обичай ближния си като себе си. И ближи обичния си. Като мене ми. Съквартиранти, големият миг настъпи. Чакането приключи. Big Brother е готов да ви съобщи голямата новина. Тази седмица вие ще бъдете посветени в лъгабунга ламиграде естетика. Време е за началото на новата седмична мисия. И докато всички се преобличат в задължителните религиозни одежди, изненадващо Благой обявява бойкот. Аз не обличам. Аз не обличам това. Няма го обличам. Що? Аз съм си християн, аз не обличам някакви изразените религии тук. Благо го отказа. Да, как да го сложи Благо това? Не, аз по-слам, аз... Правим на цирк, че тук знае каква религия, къде... Точно, че се прави, защото не се подиграва религии с... Не се подиграва с религия. Не е твоята религия. Не, по принцип е. Не може да се подиграва с религия. Ама тя не се си твоята религия. Как да не е? Виж колко ти изброиха. Човек тръгва от София, връща се, минава през това. Еми казвам, еми все пак има. Всичко е бъде подиграва с която и да е религия. Е, как бе, нали ти казва, че... Измислено е! Той си е измислил тази религия. Той си го измислил по това. Няма значение. Той си го измислил. За да няма съприкосновение с жена. Да, бе. Заради, смисъл, заради семейството си го измисли това, за да няма проблеми. Ма, аз пърсме да се прави неинтересен. Е, и да се прави, да. Аз го подкрепям, каквото и да реши. Говори Big Brother. Благой, какъв е проблемът? Защо не си с... официалните дрехи на лъгабунга. Проблема е, че аз съм православен християнин и аз не мога да си правя някакви подигравки тук с каквито и да даде религии. И дори да ме накарате да сложа някакви там арабски, където тези дългите, където ги носят, пак няма го направя, защото за мен религията и вярата е най-важното нещо. Така че за мен това е подигравка с религията и... А доколкото разбрахме, има такава религия, така че... Категорично няма. 100%. Я-я, да, има ли такава религия? Моля те, бъди честен. Еми, до смисъл, то не стана ли факт? Тоест от сега я има. Да ли не? Моля те, честен. Еми, че смисъл... Благой няма да лъже да казва, има ли? Добре, Благой, мисли ли, че аз вярвам в някакви... ценности. Аз съм сигурен, че ти... Big Brother попита. Аз съм сигурен, че ти вярваш ценности. Има ли такава религия? Има, разбира се. От кога има вести? Това е религия ли е? Ами за мен е религия. За тебе ли е религия? Но измисли ли си, че е съчинена от тебе ли е? Еми, от кой да е съчинена? Еми. Еми, това какво означава? Това си негови възда. Но трябва да съчинявам друго нещо. Добре, де. Ама той си измислил нещо. Нали все от някъде тръгва всичко? Що ние разбрахме, че ти имаш определени възгледи и въздържания. Че няма такава религия. Дали има такава религия официално с печат в общината? Да. Не, в света. Няма. В общината. Значи ние не правим нищо с това. Това, че ти си изповядваш твой възглед. Значи ти не... Big Brother, значи няма как да ни посвети в някаква религия. Това ми е на мен. Няма. Не е подпечатана и просторована.
някой ще се облече. Колко толкова трябва да не е. Бърба се облече, казваш. Ма аз толкова не мога да разбера какво точно. Вие не мога да разбереш, питате официално са ми дали религия. И точка по въпроса. Казваш не. Официално. Официално за обществото ли? Ма не ме интересува, да или не. Казваш не. Ай, стига глупо сега, играем си на детска градина. Мана е спиян, направо ти кам, ще ще има физически допир след 5 секунди. Защо бе цеци толкова ми? Ма какво ми вика има? Какво ми вика има да се провали мисията, пак без вода и без ток? Ай, морец, има ток. За късмет на всички, Лъгабунга се оказа просто фикция, родена в главата на Яя. И така препятствията пред съквартирантите са преодолени. И седмичната мисия може да започне. Вашата цел е да постигнете най-висшето прозрение в Лъгабунга, а именно да станете непипаш. И така да заслужите мястото си редом до великия гуру Я-Я. Преди да заслужите титлата непипаш, вие ще трябва да понесете робството на човека до вас. Вие ще бъдете вързани един за друг по двойки с веригите на вярата. Не. Двойките нямат право да се отделят един от друг нито за миг. Ако единият спи, той и другият трябва да е под завивките. Ако някой е буден, половинката му трябва да стои неотлъчно до него. За просветление в Лъгабунга заедно се впускат Лоши Джулиана, Емануела и Цецо, Весела и Стойко, Никита и Гъмов. Петата двойка са Благой и Албена. Моля, поставете оковите на вярата. Вие си мислите, че... И последната двойка са Златка и Гуруто на Лъгабунга. Всичко окей ли е до тук? Добре. Не, Миш, това е непипаша, изисква жерти. Седемнайсет часа. Последователите на Лъгабунга драстично се покачиха от един на цели 12. Новопросветените съквартиранти са разделени по двойки, които нямат право да се разделят, дори за миг. Свободата и личното пространство вече не са това, което бяха. И пътят към непипажа се оказа доста труден. Ма къде отивате, бе? Не, отиваме да пикаме. Какво чакаш, бе? Нали ще излезеш ти пръв? Я, махни го това. Еми, не, нали ще чакам какво? Ма аз съм бърз. Кое да махна? Махни ти. Е, това махни, стегнато ми е, не мога да го... Аха, тогава трябва да държиш. Аз ще дойда. Он ти ще да дойдеш. Няма проблем. Момент. Окей. Няма нищо. Всичко ще бъде наред. Мога да ме вържат да ми карат овца. За нея да ме вържат. И ще ми е мъчно за теб. Да разбирам хумора ти. Не съм казал друга овца, казах овца. Ама ние трябва ще се дръпнем на там, бе. Да ми дръпнем само. Айде, да. Колко ви е неудобно. Чакай. Един по един. Не знам, ма Никита го побърква Гъмов. Бе, сложи ли тази шапка за вечер или? Окей. Ама не е дънково от яки. Не. Друго? Преоблича се, съблича се, пак се преоблича. Какво му казаш? Ще ми викаш куклички. Така вече ще ми викаш. Някакви такива. Направо побърква го. Знаеш какво? Какво става? Ела само, че ни очила да взем. Да, бе, да, бе. Защото не ми харесват ти. Обиците ми харесват. Какво направим? Пукам си пръстите. Това е другото, което трябва да търпиш. Е. Ох, я ще откачим, ти разбираш.
Еми, ние сами си го направихме. Не, смисъл такъв, че, нали, можеше да я откажем, но ние не я. Така, дай се. Но те си викаш, може да е много по-зле положение. Да, ела. Да. Сега ще видим вечерта с Пането. Той как будува, аз си лягам 9. Нищо, сега ще го измислим някак. Ще имате, вашата двойка ще има семейен скандал. Кой е нашата ли? Тя го не, вече го преживяхме там. Деца вика, той човек, който си направи и Big Brother не може да му го направи, деца вика. Точно така. А така, лош завързан за Джулиана. Ами Гъмов и Никита? Горкият Гъмов. Най-късата клечка изтегли. Дано не се обеси на въженцето, с което ги вързаха. След паузата са квартирантите до един ще се молят на Лагабунга. Дупе да им е яко. А Big Brother ще провери кое е по-здраво. Зряла диня или звездо дупе. Станете с нас. Много ти озряла динята, ми се струва. Дами и господа, гледате Big Brother Most Wanted. Къщата ни вече е нещо като манастир, посветен на Лагабунга. Под зоркия поглед на всевиждащия тигър, последователите на родената в главата на Я-Я религия сега крачат по пътя към просветлението. Път, който се оказа не само труден и трънлив, но и усеян с тежки предизвикателства и корави дими. Can't touch this. 17:35. Can't touch this. Това е химна на Лагабунга. Can't touch this. Can't touch this. Още в първите часове на седмичната мисия съквартирантите разбраха, че Лагабунга не е просто религия, а начин на живот. Лагабунга не е просто изпитание, а сложна система от факсове, идващи директно от тигъра. От древни времена, за да умилостивят боговете, народите извършват жертвоприношения. Не, Лагабунга. Днес и вие ще трябва да умилостивите тигъра, като извършите жертвоприношение на диня. Как така? Това е така наречения ритуал за сила и смелост. Дупе да ти е яко. Разцепването на диня с задни части е задължителна традиция в Лагабунга. Вярва се, че този, който може да пръсне диня с дупе, може всичко. За него няма невъзможни неща. Аз нямам така сила. Всяка двойка, която спечели мисия тази седмица, се приближава до свободата и непипажа. По време на седмичната мисия, всяка двойка, която спечели две изпитания, ще може да свали оковите на вярата. Братя и сестри, играете за вашето спасение. Играете за вашата свобода. Играете, за да станете непипаж. Това изпитание е за време. Двойката, която пръсне своите дини най-бързо, печели. Скачай! Скачай! Чакай, боли, не ми, давай! Чакай! Настрани, скачай! Гъмов, не помагай, стой си! Давай! Спукване! Давай, още, скачай! Скачай! Гъмов! Забери. Брат Гъмов, сестра Никита, вие се справихте за точно 27 секунди. Говори Big Brother, но
Световен лагабунга рекорд! 21 секунди! Добре! Не ми се стори, че бяхме по-бързи! Да. Браво! Оле, всичка си разкачах! Бързо е! Бързо! Не мога! Давай, рязко! Високо! Айде! Еми, да! Казах ти по-голяма! Давай, още малко! Погая, още малко! Със всичка сила! Браво! Бързо! Браво! Двадесет и осем секунди. О, добре. Yes. Говори Big Brother. 6 секунди. Браво! Дай! Стани права и цялото. Стани права и цялата тежест. С бързи, леки и отрибисти движения. Скачай, бе! Бе, скачай, Яско! Аз си ни отгоре, бе, човек! И ми сядам! Отгоре! Давай ти другата игра, бе! Ставай! Чакай! Ставай! А, ти не, бек те! Ставай нагоре! Абе! Е, това е! Засили се, бе! Дай сила! А, тръгай! А, тръгай! Давай! Да, ще родиш! Давай! Още малко остана. Давай, чакай! Чакай, не ме дърпай! Стопи! Хайде! Ти си! Още малко! Хайде, още ни! Давай! Ужас! Това стана на компот, бе! Вашето време е 2 минути и 10 секунди. Абсурд. Спок, спок. Ох, тя е много твърда, моята стъпадина. Абсурд. Не мога. Не, не мога. Не, абсурд. Аз няма да я щупя. Не мога, бе, хора. Нямам толкова маса. Добре, тръгна. Много е здрава, бе. Не мога. Това го е пръстел от раз. Аз няма толкова маса. Айде! Говори Big Brother. Вашето време е 1 минута и 40 секунди. Гурото си е гуру. Яя и Златка, Big Brother ви поздравява! Вие показахте невероятна сила на духа и феноменална издръжливост на задните си части. 6 секунди. Нов световен лагабунга рекорд. Златка и Яя, още само една победа дали вашата двойка от възвисяване в Непипаш. Това е всичко за сега. Браво! Ами, ученото си е учено! Глупост! С теб тази мисия печелим от раз. Не, Василя, аз мисля, че ти сам можеш да си я спечелиш. Утре обаче в къщата победители няма да има. Защото от 21 часа започват третите номинации в Big Brother Most Wanted. Те се случват във вихъра на поредния мега скандал около непримиримата Никита, който този път повлича дори Златка и Благой. А драмата на съквартирантите става пълна след поредния факс, който Яя получава от космоса. Придържайки се към образа на Непипаш, Яя остави всички мъже в къщата съвсем буквално по бели гащи. И това щеше да е адски смешно, ако вече не ставаше страшно. Затова задължително гледайте номинациите утре, точно от 21 часа. А как се справят момчетата по боксерки в тази хладна ноемврийска нощ? Можете да видите още тази вечер от 12 часа. Сега ние ви пожелаваме спокойна София ден и нощ с програмата на Нова. Чао! Чао! Айде спукаме малко дим. Айде, давай!